минералните извори на Бургас. Каса, кафене. Лекс Агра Галине е съвременен наследник на това райско място и представя богатото културно-историческо наследство на днешния град Бургас. Разкопките. Аква Галиде. Четвърти век, където с него е обозначена главна пътна станция. Аква Галиде, започнали през 2008 година, разкриват част от римска баня. Богатата колекция от близо 30 половни печати и златни пръстни печати свидетелства и за присъствието на най-висши представители на византийската императорска аристокрация и администрация. Император Анрив Ландерски, царският братовчет Петър, виночерпец на един от българските царе и султан Сюлейман I Великолепни. Leute konnten schon laufen, die Schmerzen in den Knochen und den Muskeln verschwanden.